Скъпи гости, позволете ми от име на община Димитровград и от името на гражданите на община Димитровград да поздравим нашите гости, министър-председател на Република Сърбия Ивица Дачич и министър-председател на Република България Пламен Орешарски. Позволете ми от името на община Димитровград, гражданите на община Димитровград, да благодарим на професор Николай Михайлов, председател на съвета на директорите на Trace Group Holding, с чиято пълна подкрепа се поставя бюст паметник на Васил Левски в Димитровград. Благодарен съм на скулптора Валентин Старшев за този прекрасен бюст на апостола. Днес е изключително важен ден за община Димитровград, за Европейска Сърбия, за България, за добрите междусъседски отношения между Сърбия и България, за българите в Сърбия. Мои съграждани, приятели на Димитровград, днес се събрахме, за да отбележим 141-та годишнина от гибелта на Васил Левски. По този повод имаме чест да разкрасим центъра на нашия Димитровград с паметник на най-великия българин Васил Левски, идеолог и организатор на българската национална революция, апостол на свободата. България и зад границите на България са известни 150 паметника на апостола. Ние днес ще откриеме още един 151-и паметник на апостола. Днес Димитровград сме се събрали двама, премиери, повода е безсмъртния Васил Левски. Но да бъдат на идеите на Васил Левски безсмъртни, общинското ръководство с подкрепа на Сърбия, България, българското общество и българският бизнес трябва отново и много бързо да събере премиерите на Сърбия и България на тържествено откриване на завода, който ще намерят работа и екзистенция нашите съграждани.